And I, like them, I want to make a huge change for our people. Първи въпрос много как се казваш? Павлина. Много хубаво. Тони Димитров. Пацо. Пацо. Пацо е мръсник. Аз съм Петър. Петър. Така че празнуваме... Петър. Ние на 29-ти са 3 дена празнуваме имен ден. А от сега честит имен ден. Има ли нещо интересно? Тук нищо за сега, тук ме така савамче. Виждам някаква лютеничка, цигарки, биричка и луат. С цветята... За какво се бориш? Най-важното е да имам покрив на главата си. Значи всеки има сърце и душа.